сила. Мисля си, че вие двамата пак трябва да се биете. Само, че не ще никой да рече, че съм постъпила несправедливо. Чудя се как хората познават, че са видели призрака. Ами по маската, значи имало две маски. Дали ти нямаш маска? Ами служия, ти какъвто си наистина ще си бие с него, какъвто и той наистина. И да, ти ли го правиш? Не правя нищо. О, значи от операта шоуто трябва да продължи. Това не е тока! Това не е! Каквото и да ме сполечи, не може да е по-лошо от един единствен оперен сезон. Нямам нищо против мястото, където отивам. Стига да няма дебелаци, преструващи се настроени юноши и безкрайно проточени бести, от които всеки се възхищава, защото си няма идея за какво по дяволите се пее в тях. Но Уолтър не го... Затваряй си устата. Но той не го... Знаете ли какво не понасям най-много? Сюжетите! Лишени са от най-елементарен смисъл. Ами актьорската игра! Такава просто няма! Всеки само стърчи и зяпа поредния певец! О, богове! С какво облегчение оставям всичко зад... Или беше? Не ми се вярва. А що се отнася до зрителите? Май ги мразя повече от операта. Толкова са невежи! Говорят си за мелодийки. По цял ден се старая да бъдат разсъдливи хора. После влизат тук и оставят на ума си на закачалката в гардероба. Щом е така, защо не се махнете? Нали сте откраднали толкова пари? Защо не заминете недалеч, като мразите толкова операта? Да се махна ли? Да се махна от операта! Умря ли вече? Но как може да е умрял, когато... Знаете ли какво не понасям мен? Че всеки се бави толкова преди да... Аха, до тук беше. Майто и беше последния му бис. Защо никой не иска да ме чуе? Уолтър дори не го е намушкал. Стиснаме съвета под мишницата си. За Бога! Да, колко жалко, че и той не забеляза. Но той е мъртъв! Прекалил е с вълнението, като гледам. Прихалил ли? Облякал се, знаеш какви артистични натури, щото и ти си от тях. Той наистина ли е мъртъв? Басове, че това беше най-оперната смърт в историята. Но това е ужасно! Хайде, признай си, къде са ми парите? А?